Тимът на Лудогорец отпътува рано тази сутрин от терминал 2 на летище София за Турция, където ще проведе зимната си подготовка. Орлите ще останат в южната ни съседка до 3 февруари, като там ще изиграят и 6 контролни срещи. Първата от тях ще бъде срещу румънския Ботошани на 15 януари, а след това съперници на българския тим ще бъдат последователно Хонвет от Унгария, Кулш от Румъния, лидерът в полското първенство Лехия Гданск, руският Терек Грозни и сръбският Цървена звезда. Тези срещи ще се изиграят в периода от 18 януари до 2 февруари.